От 1 януари 2023 година за жителите на Смолян цената на водата се увеличи от 3 лева 71 стотинки на 4 лева 62 стотинки за кубик. Още тогава кметът на Смолян обжалва увеличението и вече е спечелил. Решението потвърждава нашите мотиви, с които заведахме делото, че решението на ВИК е бланкетно, без мотиви, без доводи и че това е несправедлива цена. Така че радвам се за всички наши съграждани, защото с много от тях комуникираме ежедневно и това беше голяма болка. С решението си съдът връща преписката на Комисията за енергийно и водно регулиране за ново произнасяне. Сега наново ще има доводи, наново ще се защитават цени и се надявам, че нашите доводи ще бъдат взети под внимание и цената ще бъде намалена. От 1 януари тази година обаче цената на водата в Смолян скочи още веднъж и вече е 5 лева и 35 стотинки за кубик. И новата цена вече е оспорена пред административния съд в София. И там съм завел дело. Тоест и новата цена атакувам, така че нещата си върват. Аз няма да се откажа и ще се боря до край. И ще се боря за справедливо, защото наистина тази цена не е справедлива за всички наши съграждани. Според кмета на Смолян, ако с новото решение на КЕВР цената на водата се намали, сумите, които цяла година са плащали смолянчани, трябва да бъдат приспаднати.